откриха обновения физкултурен салон на езиковата гимназия. Лентата на реновираното съоръжение прерязаха директорът на училището Димо Георгиев и заместник кметът Найден Косев. Сменени са електрическата инсталация, вентилацията и подовата настилка. Ремонтирани са съблекалните, покривът, има нова външна и вътрешна мазилка. Пълно осветление, с скриване на всички тръби, които стърчаха, защото състоянието беше толкова тежко, че буквално тази зала приличаше на една гробница, която не отговаря на съвременните изисквания и не позволяваше на колегите, специалисти по физическо възпитание и спорт, да реализират своите дейности. Ръководството на училището и община Шумен работят заедно за разширяване на спортната база. Ние вече кодирахме нашия нов проект на училището ви, заедно с общината, която е бенефициент, за да може да се изгради една нова съвременна площадка и на открито. На церемонията присъстваха и общински съветници. Пожелаваме ви много медали, много купи и покорявайте върховете на спорта, както сте го правили до сега. Възпитаниците на езиковата гимназия имат традиции в спорта и реновирането на салона беше дългоочаквано и много нужно. Смятаме, че когато имаме нов салон и мотивацията, въобще атмосферата, всичко е по-различно и със сигурност ще успеем да завоюваме много повече отличия. Стойността на ремонта е 220 000 лева, отпуснати от Министерството на образованието.